Опасните продукти в бита могат да бъдат в най-различни продукти, предупреждават от отдел екология. Затова тези с изтекал срок на годност следва да се предават за обезвреждане, а не да се изхвърлят в общия контейнер. Например, лекарства с изтекал срок на годност, живак, живачни термометри или други уреди съдържащи живак, например, битова строителна химия, някакви фотохимични материали, киселини основи, както и всички празни опаковки, които съдържат символ за опасност, както и луминесцентни лампи и, например, препарати за растителна защита, борба с вредители. По принцип, нерегламентираното изхвърляне на опасни отпадъци от домакинствата сериозно уврежда човешкото здраве и околната среда, или по-точно смесването им в общия поток на битовите отпадъци. Така че община Русе призовава всички физически лица, които притежават опасни отпадъци, да ги донесат на мобилния събирателен пункт. Гражданите, които не успеят да предадат опасните си отпадъци в мобилния пункт, могат да направят това след предварителна консултация и записване в отдел екология. Гражданите са изключително съвестни. С всяка следваща година, в която организираме мобилните събирателни пунктове, се наблюдава все по-голям интерес от страна на гражданите, който се проявява не само през кампаниите, а и през цялата година. В отдел екология получаваме доста обаждания с запитвания, кога ще са кампаниите, за да могат хора да се ориентират относно събирането на своите опасни отпадъци и да ги предадат в порегламентирането. Ред. При сигнали за изхвърлени опасни отпадъци от отдел екология извършват незабавна проверка. В договора, който имаме сключен с фирмата, имаме отделно извън мобилния събирателен пункт, член, в който при наличие на такива отпадъци по сигнали на граждани, извън организираните мобилни събирателни пунктове, фирмата трябва да дойде и да вземе количеството на намерените или на откритите отпадъци. В мобилния пункт не приемат стари батерии, уточниха от общината. Батериите могат да бъдат предадени в сградите на общинска администрация. Има поставени съоръжения, където могат да предадат всички желаящи своите батерии, както и в всички магазини от търговската верига, в които се предлагат батерии и всякаква търговска техника. Кампанията за събиране на опасни отпадъци от домакинствата продължава и утре.